Скандиращите доскоро пред Министерския съвет майки на деца с увреждания организираха палатков лагер пред парламента, на който се събраха, за да разберат кой остава лидер на протеста. Въпреки че часът бе рекламиран в социалната мрежа, към тях други хора не се присъединиха. През последните дни майките се изпокараха жестоко за пари и зад кулисия. Вера Иванова ги гони с полиция. Припомняме ви, че всичките искания им бяха приети и гласувани на първо четене в парламента, така както те си бяха поискали, на това обаче не усмири въпросните майки. Вашите искания бяха изпълнени. Какви са вашите искания? Значи на вас не отговаряме. Казахме, че не отговаряме. Закона не е прият, вие не сте в час. Не, закона е прият на първо. Кой закон? На първо четене. Значи на първо. Няма да отговаряме, докато тази госпожа е тук. След разкритията на информационна агенция ПИК, оказа се, че Иванова и сдружение са арестуван и обвинен в педофилия мъж. Заедно с него тя се представя за председател на така наречената Конфедерация за защита правата на децата, дружество създадено в обществена полза. Въпросното дружество няма официален сайт, а само страница във Фейсбук. При проверка в агенцията по вписванията не успяхме да открием негов булстат. Предвид разкритията, които агенция ПИК изнесе пред обществеността през последните дни, майките изцяло игнорираха въпросите, които журналистът от информационна агенция ПИК им зададе. Вера Иванова отказа да даде категоричен отговор дали е в сдружение с арестуван и обвинен в педофилия мъж. Казваме на журналистите, на другите журналисти, на вас няма. На реалните журналисти, да, не на... Не дължите обяснение на хората. Не дължиме обяснение. Не се притеснявам, не мога да се притеснявам от вас. Няма какво да ви кажа точно на вас. Няма какво да ви кажа на вас. Към вас нямам никакъв коментар. Защо? Защото сте ПИК. Колкото до превърнали се в ежедневен така наречен протест на майките пред Министерския съвет, в понеделник вечерта, когато и времето бе видимо студено, там се събраха не повече от 20 човека. След подадената оставка на вицепремиера Валерий Симеонов, тези пет майки пак продължават да протестират. Това ясно показва какво всъщност искат те. Дестабилизация, обслужване на партийни интереси и преследване на политически цели.